Здравейте и добре дошли в по-добрия канал за бодибилдинг, Abnormal Official. Днес сме в Пулс Младост. Естествено си ползваме нашите любими добавки Островид. Може би следващата седмица, от която ще пуснем видеото, ще бъде лайфа с въпроси и отговори с мен, така че ще сложим линк към анкетата за записване, който иска да се включи. Благодаря на всички, които коментират видеята и споделят. Много приятно съм изненадан от интереса, който има. Днес ще направим нещо много интересно. Имаме изненада, естествено. Отново на гости е Румен Спецов. Имаше много позитивни коментари. Хората много добре приеха. Мисъл, ти на колко години си, Румба? Си още на 48. На 48 години Румен поддържа невероятна форма. И на всички е направо впечатление, че си в много добра форма. Днес ще направим една тренировка от неговия сплит, рамо с трицепс. Направихме гърба с бицепса, рамо с трицепс. Трябва да кажа за всички, които така подходиха с недоверие към тежести, които използвахме и като методиките, които направихме в предишната тренировка, че имах наистина брутална мускулна треска на гърба и даже на следващия ден така се чухме с Динко. И той още преди да ми каже здравей, каза само боли, много, много боли, да. Понеже вчера направих от моя сплит гърди с бицепс, затова днеска ще направим и рамото с трицепс, да завършим тая горна част. Ти за рамото по-голям обем ли правиш от упражнения, тренировката ти как е? Обикновено аз започвам с най-малката мускулна част от рамото. Първо започвам с задно рамо. Супер. Да, след това там имам две упражнения за задно рамо, две упражнения за средните рамена и най-накрая завършвам с предното рамо, като не е задължително да правя раменни преси. А и ти като след гърдите, като правиш рамо, то предното малко така е още поизморено. Аз го правя от гледна точка, подреждам така упражнението, от гледна точка на моята си потребност. Тъй като предните ми рамена са по-силни, по-изявени, то, затова цяло, наблягам... Да, почти на всички, нали, понеже с лежанката всички обичат да правят лежанка и предното рамо така влиза в не само от упражнението за гърди и задното пък изостава. Да, ще забелязва, почти всички започват с раменните преси, дали на смит машина, дали с дъмбели, дали на някои от машините. И акцента винаги е в това първо упражнение, да. Но за много по-добър изглед на раменния пояс... Това вече за състезателен изглед. Не, дори не е за състезателен изглед. Когато погледнеш една физика, така... Този 3D изглед, който говорим, нали, той е с много добре изразени. Задното рамо всъщност придава широчината и отпред и отзад. Точно така, затова искам да направя точно такъв изглед. Точно така. И започвам винаги с моята цел е така. И по-трудно се тренират. Примерно, ако направиш една пауза, както аз, примерно състезателна, аз не че имам амбиции да състезавам, но като починеш така известно време, не тренираш толкова активно, първият мускул, който изчезва е рамото. Особено задното рамо. Да, особено задното рамо. Тук пропуснах да кажа в моя сплит, че след като приключа тези задните рамена, двете упражнения за средно, едно предно, включваме едно много интересно упражнение, ще покажа на смит машината. То е за комплексна, за трапец, въобще за цялата линия горе. Задно рамо и трапец ще го направим на смит машината, там е едно движение, това ще го направя задължително и винаги го правя в моята тренировка. Тук между другото има един много готин лост, сквизе бар, на който ръкохватките се движат. В последните упражнения, там последно за предно рамо ще го включим, да дадеш коментар. Аз съм много приятно изненадан от, как да кажа, фитнес иновация. Тя може би е на 5-6 години, но при нас сега идва. И след това трицепса. Трицепса правя две задължителни упражнения в тренировката ми, която е от три упражнения. Само да не е френско, молец. Но с дъмбели. Френско с дъмбели. Не, започвам с скрепец натискане от горна макара. След това минавам на френски преси с дъмбели от хоризонтална лежанка и завършвам задължително с въже над главата на макара. Три упражнения. Така че това са моите три упражнения, да. Какво си ни подготвил? Искам да кажа, че Румен с Кирил Танев и сайта Красиви тела имат една серия добавки. Румен днеска ни е подготвил нещо, което иска. Той предния път ги ползвахме те, но има някакви нови неща. Основата е ясна от предните видеа, както ти каза.
Но днес особено искам да наблегна на един продукт, който ще дам да го пробваш. Това е A-Energy. Това е комбинация от кофеин, гинко билоба... Това за повишаване на интелекта ли? Аз ще трябва да го изпия цялото. Доказал се като интелект, така че две впръсквания са достатъчни под езика. Това е енергиен бустер, който веднага се освоява. То е с натурални... Абсолютно, екстракции, да. Сибирски женшен, кофеин и гинко билоба. Да не скочи сега нещо от тук. Духът на лампата. Две впръскване под езика, да. Трябва ли да го задържа или... Не. А ти три за щастие. Три за щастие аз. Добре. Обичам да предозирам. Окей, аз. Три за да не остана по-назад от Динко. И днес искам да представя един много интересен продукт, серията Diablo. Това е Fat Burner крема, който днес ще го използваме. Той е с загряващо действие. Той е с загряващо действие и локално. Къде се ползва? Където имаш повече мазнини или където ще тренираш, която група ще тренираш? Обикновено мускулната група, която ще тренираме, загряваме рамената, ръце и трицепси. И по желание може да сложим в коремната област, като добрия стар Чичаро Никола. Добре, няма да го снимаш на камерата тогава. Много крем ще отиде, не за друго. Той е с локален фетбърнен ефект, подобрява дефиницията на мускулите, изчиства водната задръжка в съответните места. Има вътре. Отново на компанията Бик. Растителни екстракти. Голяма комбинация, да, е от растителни екстракти. За мъже, за жени няма значение. За мъже, за жени. За жените особено полезно за нанасен в областта на бедрата, на ханша, седалищните части, тия проблемни зони и частта на корема. Ние обаче, поне сме финни и стройни с тези, ще ги сложим само на рамената, ръцете и на лактите, да, да подготвим за днескашната тренировка. Ти сега обаче ще кажеш методиката, която ще използваме днеска, тъй като продължаваме да имаме леки... Да правим колаборации, различни, да, от методиките. Аз по принцип правя много голям обем от упражнения, от самата тренировка. При мен основната идея е тотален фалит на мускула и максимално кръвонапълване. Може би е добре да кажем, че тези тренировки, които ги правя, методиката, която използваш, аз напълно я подкрепям, използвайки ластиците, тъй като тези видеа и тренировки не са насочени само към хора, които искат да състезават. Напротив, да, те са насочени към всеки, който иска да изгражда хранично тяло и добра мускулатура, като се предпазим от всички тези, да, големи тежести. Да, по-скоро аз точно това искам, понеже години, нали, работа с тежести, имам доста травми и контузии, които може би бях на прага да спра да тренирам като цяло и се чудех с какъв спорт да започна. И започнах да пробвам различни неща и се получи това, което в момента практикувам и показвам на хората, което ми позволи да надграждам и да тренирам абсолютно нормално. Ти може би си го изпоменавал в предишните си тренировки, но използвайки ласт с различна степен на утежнение в разтягането, имаме ластици, които са по 100 кг в утежнение. Имаме ластици, аз лично използвам такива от 15 кг и от 35 кг на Open. Така че в дадено упражнение не е нужно да сложа целия пакет, а е достатъчно да сложа половината плюс ластика и ще получа не по-малко съпротивление и не по-малко напрежение в самия мускул. Така че съвсем не поглеждайте и не приемайте с недоверие тази тренировка и използването на такива помощни материали. Така както използваме фитилите, така както използваме различни хватове в тренировките, така и тези ластици дават една допълнителна възможност за натоварване в самия мускул. Най-полезното, което прави ластика, е, че в изходна позиция, където, нали, мускула не е толкова силен и по-скоро участват сухожилията и самите помощни мускули, съпротивлението е по-малко и в продължение на движението, когато вече мускула набира якост, така да го кажем, сила, съпротивлението нараства, което дава възможност да го активираме напълно и да го изразходим много, много качествено в цялото движение. И друго нещо много важно, това са само помощните средства, но много по-важна е методиката, която ще използвате в тренировките. С тебе си говорихме преди малко за негативните и позитивните повторения. Каква огромна част от... изометрия, плиометрия има много така значение. Големи имена като Майк Менцър, като Дориан Ейтс са използвали в техните си тренировки и са достигали с една серия, която обаче разтегната времето до минута, минута и половина с 3-4 секунди позитивно, негативно. Така че дали ще използвате само ластик, дали машина, дали свободна тежест, но
философията на методиката е много важна. Философията е тотално изтощение, според мен. Абсолютно. Достигане до лимита на самия мускул. Задно рамо. Задно рамо. Да не забравяйте, Островид, сайта, в който с промокод Abnormal получавате 15% отстъпка. Добавките на БИК може да ги намерите в сайта Красиви тела, които заработят и с Фитнес 1. Там също може да намерите добавките на фирма БИК. Абонирайте се за каналите Abnormal Official и подкаст. Почваме с тренировката. Задно рамо. Задно рамо, трицепс. И нека смесването започне сега. Аз съм почти на края, ще трябва да си направя още един шейк. А за задната рамо с какво стартираш ти? Дъмбели от наклон. Може да използваме пейка за облегалка и използваме разтварни в ръцете страни, като тук особеностите са в положението на кутрито и на лак. Разбърквам моите смеси. Мисля се за още едно извращение аз. Да включим. Да не предозирам нещо да... Това за, за моя голям трицеп това ще ми стигне. Еми и за рамото. За рамото... Чакай да заголим тук малко. Това си действа. Да, действа моментално. Ще усетиш едно приятно загряване. Нещо като евкалипт, ментол малко има вътре. Да. Чакай, другата ръка. Само да не забравяйте да си измите ръцете след това. Че ще вземете да се бръкнете в очите, да ще стане. Аспирин. Една таблетка. Аспиринчето. Задължително синефрин. Една таблетка. Значи много е забавно, аз като правя рамо и ми се изпотяват само раменете, без да се мажа с нещо. Основно раменете ми се изпотяват. Добре, значи сега и аз ще се намажа и може да започвам. Супер, много яко. Чудесно. Диабло. Малко по-наклон, да, максимум. Да. Тук като цяло тежестта няма как да я увеличаваме при изолираното движение, като цялото тяло е облегнато на пейката. Тежестта, с която работите, е доста по-редуцирана. Аз ще се взема и 7,5. Даже аз за първата загряваща серия може и просто петички. Да, петици, за да видим наклона. Това е най-важната част тук при това упражнение. Кутрито да е нагоре, лактите да водят. Страхотно. 10, колко да направя? 12 до 15. Румен, малко ги засилва нещо. Що така не знам? Чуват съм много як. Щото не ги усеща. Леки са му. След 15 ще натежат. Аз миналия път, знаеш какво направих, човек? За задно рамо. Същото нещо, обаче на хиперекстензията. Само да споделя информативно. Що то влиза и задното бедро, но пък същото нещо. От тук е разтваряне. Една пирамида от... Така може първо, по-голяма тежа да използваме. 5,7,5, да, малко по-голяма. И последната серия е първо от 15-ките. 15, 12, 10, 7,5, дроп 7. А? Излагах ли те? Да. Гледай как го излагах сега. Но тук може да ползваме леко читинг, понеже ползваме и тежестта на тялото. Направо сме готови за мистър Слънчев бряг. Но пък в същото време работи глутеуса и задното бедро, даже и еректусите. И много хубаво загряваме цялото тяло. Сега ще трябва да се намажа с кремчето и гърба. Малко по-къси движенията, да. По-къси в задното бедро. Да, не бързай толкова. Даже малко по-нагоре. 12. Десятките. Малко по-високо в смисъл. Като дигнеш тялото... Да държим в горна позиция. Да, да го държим в горна позиция, защото долу като си много разтяга задното бедро и не можеш да усетиш толкова... Контракция, окей. 12 ли колко? 15 ли станах? Да ги правим серия по 12. Една 5, една 7,5, една 10. Една 12 и ще видим с 15-ките какво ще направим. И от 15-ките ще ги разтоварим. А, така. Значи те... Широки рамене, само на 62 инча трябва да ги гледате. От Техномикс естествено. Най-добрият сайт за черна и бяла техника. И Островите. И Abnormal подкаст. Official. 12. Аз предлагам даже да минем на директно на 15. Директно на 15? Да. Приема се. Десет. Първа работна. На следващата ще разтоварим. Кремчето почна да загрява повечко. Много яко. 10. Да. Ако можеш още.
След това, след... Аз искам да направя още една с... Да взема 17,5 и после вече да правя дроп. Аз ще задържа на 15-ките. Следващото упражнение е... На пекдек. О, супер. Да, да. Пекдек за задно. Да, пекдек за задно. Това прозвича като закана. Не, не, напротив закана, не. Как ще закана? Или като обещание. Това е като предстоящо удоволствие, така радост. Говори ми, говори ми. Това се едно да кажеш до вечер, ще седнем на кръчма. Е, така е. При нас е това. Усещам, че след тази тренировка мога да отида да изявам едно огромно парче торта Павлова, бял тъци и захар. Това е някаква специален деликатес. Не я знам тази торта. Целувкова торта. Целувки. Целувки се правят от бял тъци и захар. И захар. 17-ките. Не, не, не. Да. Може да пробвам последната. 17-ките има някакви 5, ще станат само. Така, 10 повторения. Казал си. Тайната е в фитилите, да знаете. Не само. Само ще ви споделя. Румен малко хитрува, защото си видя лактите. Още едно! Окей. 17,5. Малко читваш с свиване на лактите. Аз се правя на девица. Давай. Това е защото използваме този тип и ми дава възможност. 4. 5. Какво казвам? 6. 7. 8. О, 8. Добре. 8, 7 и 1 втор. Можеш. Намалете субвуфера само. И 60-ки или не? Да, да, да. Как бе? Искаш ли? С ваш ще литнеш. Окей. Това е задника ми гръмна, искам да ти кажа. Това беше добър сет. Било ала-бала. Викат ни тренирате. Добре. Забавляваме се. Шампиони по културизъм, викат и ни тренирате. Намалете субвуфера, само че съседите ще кажат. Не знае какво става тук при комшиите. Айде, моето момче. Динко направи... О-о-о! 7,5. Емен, о! Амен, о! Айде сега! 6. 7. Динко! Оп! 8! Три. Още едно. 4. Вярно, задното бедро. Задното бедро гърми. Това е комплексно. За екстремисти. И то гърми на 7,5 най-много. Вярно, трябваш да намажем задните бедра. Пекдек машина. О, е важно да се прибират тежести след всяка серия. А, така. След всяко упражнение. И в бино се ги прибират, нали? Всички. Който уважава мястото, където тренира, трябва да се прибира тежести. Ей, там в дъното е пекдек машината. Аз ще взема едно палаво лошче, лекичко. Понеже аз обичам да комбинирам различни вариации. Ще направим 5 повторения. С изометрия по 3-4 секунди. 5 негативни, 5 бавни позитивни и 5 нормални. И после с това лошче, една измишльотина, много интересна. Сигурно е 15-20 см движението, но е брутално. Това назад ли? Това назад, да. Чудесно. Тук специално за тази машина, да, пускам нарочно седалката на по-нагоре, за да може ръката да е по-високо от рамото и да активираме по-добре задното. Ако е свалим по-надолу, ще активираме трапеца ли повече? Или, не, не, по-нагоре като я дигнем, да, влиза повече задната част на трапеца. По колко задържаме? 3 секунди? 4, да. 1, 2, 3, окей. Това е ритъм. 3. 5 бавни негативни. 1, 2, 3, 4, 6. Ясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Още едно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4.
Пет? Окей. Това вече е ново. Акцента е изцяло върху задното рамо. Трапеца по-малко работи. Yes. Малко едно нагоре ще окача. Това сега го направи по-трудно за мен. Малко да ти изолирам трицепс, защото на мен ми влезе накрая малко повече в трицепс. Окей. Задържаме. Трябва да променим. Така. Оборудваме. Over the top. Yes. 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 Едно, две, три. Едно, две, три. Още едно. Едно, две, три. Сега негативни. Отваряш нормално и връщаш бавно. Едно, две, три, пет, шест. С още две. Хайде сега бавно назад. Бавно назад. Намаляме ли? Да. Дай. Обаче ми трябва малко повече височина на мен. Хайде. Четири, още едно. Супер, пет нормални. Не. Мадафака. Много як той един го е. Много як той един го е. Дай тялото напред хубаво. Задника назад. Така. Не, без да повдигаш. Сви китките нагоре, справи ръце. Късо движение назад. Без да свиваш лактите. Нагоре, към мене. Странничко ти, да. Да, то нещо трябва да го усете, това назад. Усете в движението. Нещо се случи тук, да те намажа още малко. Да, определен това трябва да се заучи това движение. Не можа да го направи. По-различно е. Както трябва. Това е много изтощаващо. Едно, две, три, четири. И виждате огромните трицепси, които се подават и рамена. Следно. Сега разбирам защо Динко не искаш да правим трицепси, за да има по-големи трицепси от твоите. Едно. Хайде. Да, да, да. Не е срамно да намалим тежестта. Дай. Можеш. Сам. Хайде. И тези пет изтежат и последния грам сила, който е останал. Наистина голяма е спецификата тук, още в китките и в лактите. Аз не можах да го направя от първия път, от втория път може би ще го направим. И като знам колко тежа сега, даже не ми се сяда. Да бъде ли благосклонен към тебе? Сложих горе това. Оле. Много се напомпиха. Аз се напомпих само като ти помага. 2, 3, 4, 5. Едно, две, три, четири, пет. Чакай. Аре, бавни назад. Две. Много съм гаден. Три. Давай. Супер, още едно. Аре, сам. Едно. Пет. Ужас. Ето като моите ръце хвани отвътре. Може и да отвориш всъщност малко. Назад само. Някакви импланти ли имаш тука? Някакви импланти се сложи. Не мисля, че има нужда от трета серия. Не. Ако има, трябва да махнем пакета и да правя само с кабела. Напомпването е убийствено. Средно? Yes. Средно. Време е за малко презареждане. Давай да измислим какво ще правим. Ти какво правиш за средно? Разтваряне с дъмбели от седеш. След това второ упражнение с кабел. Ревърс грип. Гребане е такова отдолу, нагоре. Дигане, да, нагоре. Така активираме средната част от предната глава на рамото. Това са ми двете упражнения. Да чуя твоите. Чакай да бръкна дълбоко в джобовете. Ай, моторбичките го ще излезе. Правим разтварянето седнало. Това ще правим с по-тежко, с по-прави ръце така до средата. После с нашите любими четворки правим 15 от средата нагоре. Една ротация с ластик ще ти покажа много готино, интересно. Малко, но от сърце. Как се казваш в народните приказки? Ще бръкне и в другия джоб после. Не мога да държа шишето. Чакай да видя само кой ластик да взема. Сега, колко серии работни правим? И две. Две или три, зависи. 10. 1. 2. 3. А доста драстична промяна от 15 на 4. Ай, това ли намери от дълбокия си джоб да извариш? Това е нещо ново за мен. Маш един патешки танц.
тук какво правим сега? Дигаме лактите настрани, разтваряме. Тук правим, лактите са отворени и горната позиция само завъртаме китките надолу, без да променяме ъгъла на ръката. Завъртиш го. А тук лактите са допряни и с ротацията правим. Ти мой гръб, виждаш го как? Мене лактите са ми настрани. Да, да. Заради гърба. Ще ти сложа две възглавнички отдолу да ги стискаш. По едно рола туалетна хартия ще взема от туалетната, така да. Правим голям гръб. Не знам, камерата има ли така резолюция? Фаща ли му гърба като цяло или? Той сякът на помпа и задното рамо стана още по-голям. По-къси движенията, с по-прави ръце, да можеш да изолираш средните части. Стабилно, стабилно тялото. Набързе. Аз ще забавя тук на камерата. Ето тук вече истината искам. Тук да отделим да момчетата от мъжете, както казали Хейни. 10. 15. Че е сега това странното упражнение. Чакай, набързо. Дай горе, дай горе. Ротирай хубаво. Аха, обаче трапеца много влезе така. Така ли? Бавно, бавно. Лактите нагоре. По-тясно хвани. По-тясно, да. Изпрай хубаво тялото. Не, не, не. Само тук е така страни. Късо разтегни го. И късички, айде. Късички, късички, късички. Изпрай, изпрай гърдите. Изпрай. Тежи много. За мотивация? Трябва да кажа нашите зрители, че това изглежда. Не знам дали те могат да придобият така чрез екрана усилията, които полага Динко. Но трябва да ви кажа, че раменете му са под такова напрежение. Ще заголе малко. Да не кажа, че... Окей. Значи искам да ви кажа, наближава времето, в което ще сваля тениската. Така че пак ще си говорим. Аз съм не свалил. Ще ме плаща и Динко. 10. Много яко. Сега ще има пак. Очаквах повече сила от Румен в ръцете. Да, да. Така. Не бързай, не бързай. Бавно тръгвай, бавно тръгвай. Дай. Да, завъртай хубаво. Мадафак. Кой е очаквал? Се изписвам на раменици. Брой до 20. Опани и къси. Сега. И тук правите 5-6 серии и така. Ма ние ще продължим с предното. Румба, предно, какво ще правим? Изтощително. Средното май чукове седнал. Добре. Децът? По-тежко. Арнолд прес. Не, чакай. После ще правим такова, заедно ли? Добре. Гребането. Добре, айде. Айде ще го направим гребането с вихват отдолу, с гребане с дъмбел. Или с лоста, ако искаш. Да си го вземем тоя. Макар че хората ще кажат, че с дъмбели е същото. Ето го този лост. Става много интересно гребане с него. С там отдолу с долната макар. Може би само с това упражнение ще е достатъчно да направим. Мислиш ли? Да, защото е променлива част в движението. Стартираме от една позиция на мускулните влакна. Завършваме съвсем друга. Абе, различно е. Ела на макраката, с тези меките дръжки. То няма значение, ски дръжки. Ами има, защото се въртят е... още малко. Па тук може да завъртиш, ама... Здай, аз така не ще ги дръпна. Да. Да го пробвам и това. Това е нещо ново за мен. Окей. Интересно, да. Странно, но интересно. По принципа с дъмбели става, но малко по-различно е. И лактите нагоре, задължително. С задържане горе? Не. А защо? Още едно. Окей. Ап. Щом душата го иска, го направи. 8. Още две. Последно. Това е едно от моите любими движения за рамото, защото поставя и лакътната става, и раменната става под много специфичен ъгъл. Доста се изолира, смисъл изолираш ръцете и доста. Натоварването в рамото става изключително точно и прецизно. Да. Точно в залавната част тук долу
се усеща най-добре. Тук е най-голямата особеност е, че винаги лактите трябва да са на по-висока позиция от китките, за да може да дърпа самото рамо. Тук може да увеличим малко, а? Да. Супер! Супер! Яко! Много надъхващо! Точно средните части, средните делци. После, като се изкъпе, като дигна ръката, ще застава водата. Едно. Лактите винаги нагоре, да. Може би не във всяка фитнес зала ще има този лос, но със същия успех може да се прави с дъмбели, да. Включително и с ластик. Тогава пак по същия начин може да се следва същата траектория на движението. Това го прави с ластик, даже с кръстосани ластици отдолу. Също става. Много са меките еластици. Като ги разтегнеш малко повече, рязко им спира еластичността и не можеш да завършиш хубаво движението. Абонирайте се. Ако се произвеждат в България, поне ще купуваме редовно да подпомагаме родното производство и икономика. Абонирайте се за двата канала. Abnormal Official и Abnormal Podcast. Гледайте подкаста с Румен. Много интересни теми засегнахме. Очаквайте скоро въпроси и отговори с мен. След около 3-4 дни, след като пусне видеото, 18.05. Друго какво? Островит, Abnormal. Промокод ви дава 15% отстъпка. Ако искате тениски с логото, ми пишете на социалните мрежи. Аре, нещо много за да си почиваш. Ако има български производители на фитнес оборудване, да се свържат с Динко, ще го използваме ще тренировка. Такова. Ще модифицираме аглите, ще променим, ще сложим куки за ластици. Ще трябва скоро да ходим до Русе, ми се струва. Русе е Бургас. Русе е Бургас. Добавките на БИК може да ги намерите в Фитнес 1 и в сайта на Кирил Танев Красиви тела. Мисля, че скоро и Киро ще го привикам на една тренировка. Добре, мисля, че това беше за рамото. Няма само Симона да се ме тренирал, ще трябва и Киро да го... Киро, да. Предно рамо. Yes. Чукове седнал, Арнолд през седнал, избутване с тоя лос седнал. Чакай, аз направо ще донеса една пейка и тука, че светлината е по-добра. Що му казах за рамо, че и трицев си имаме да правим. Какъв трицев ще правим? Да, да се види какъв обем от тренировки. Олдскул трениране, 2 часа тренировки, 2 пъти на ден. Това само с помощта на БИК може да стана, добавките и островит. Хранете се правилно, тренирайте здраво. Чукове 15 или 17. Да започна с 15-ките, подарък лично от Динко. Аз харесвам Супермен, не знам точно реши, че трябва да съм Джони Браво, но и Джони Браво върши работа. Аз съм Супермен, другия път съм с моя костюм. Аз съм някакъв анимационен герой най-вероятно. Мики Маус, знаеш. Давай, Мики. Аз съм Барбаринко. Разтоварваме ли? Разтоварваш ли? Не, ще правим. А, не, директно с... Чукове, Арнолд преси. И това. Мен те може да ми тежат, ама. По 10 на давай, ръка ли 10 правим? На ръка. Не по-малко от 8, нека така да го кажем. 3, 4, 9, 10. Аз имам още един съвет. Той е крем, не го ползвайте без партньор. Че няма да има такъв ефект. Добре, че не взехне нещо друго. Да. Тук не пускаш много надолу. Не. Тоест, държиш в една равнина. Да е по-гано. Ако пуснем лакто по-надолу, няма ли се разтегне повече? Сама слиза трицепса. А така го държиш изометрично натоварено предното рамо. Лактите ги държа перпендикулярно, да. И сега това откъде го измисли? Добре, това звучи интересно. С какво може да замени това упражнение, ако няма такъв лос? И с някакъв ластик отдолу на седалката. Ама не е същото. Много е интересно, защото той има малко съпротивление от самата тежест на лоса и като събираш, ти ползваш сила допълнително. Добре, че е високо таван. Ще дам 20-ките. Добрин, трябваше да те кръстя, ти ще добър. Да, това е много гъм! Събирай, събирай. Напред. Мадафака, десятките давам. Не, чакай, не бях подготвен. Да. Виждаш ли каква е разликата само да промениш ъгъл? Много е интересно. Отвори лактите. Тотал фалит. Много яко. Какъв Супермен съм, ако не мога да изпробвам, че... Супермен срещу... Мики Маус срещу... Обратно е. Обратно, тук разтваряш, горе събираш. Айде да. Айде скалата. Давай. Сваляш, буташ. Тотален фалит. Отдавна не бях стигал до такъв фалит във рамото.
Тотален фалит. Ужас. Тотален фалит. Мики Маус е много як. Само това ще ви кажа. Мики Маус е тотално як. Признавам. Тотален фалит. А? Да почваме трицепса ли? Да. Кой каквото иска да говори, да дойде да тренира, да пробва. Сега още по-важното, че трябва да се върнем тежести по местата. Ти правиш нормално избутване ли? Да. Ама с въже ли? С прав лос. Прав лос. Почваме трицепс, който не е разбрал. Ако не сте разбрали, почваме трицепс. Естествено, пак ще се гърчим нещо. Дай ще го сложим на 42. Да пробваме какво се случва. 5 бавни позитивни, 5 нормални, 5 бавни позитивни, 5 нормални. И после там на другите ръкохватки ще направим двата хвата. Като тук на тея много готино, че те се въртат. И аз много обичам в долната фаза, като избутам бавно. Да стегна още 30. Това си издиваш да. Китката още. Да, и опълвам лактите. И правиш контракция надолу. Да. А лактите изпълваш ли ги до край? Да, да. Окей, лактите изпълваме до край. 4. Голям трицепс. Пет. Три. Четири. Пет. И тука на тези ръкохватки. 30 ще ги сложим. Нарочно са такива дълги, долу като натиснем. Отваряме навънка, да. И допълнителна контракция. 3, 4, 5, 8 и 8 с подхват. Тогава отивам в замка. 4, да. 5, 8. 8 на 8. Пускаш нормално и бавно тръгваш надолу, да. Супер. 2, нормално, 5, 7, 8 и с подхват, да, встрани, 1, не бързай, 2, 3, екстра, 8. Такова, румба, ще правим ли пак позинг? Пак ще се срещнем след 20 години ли? Виж го, Ромен, как застана и направи сянката. Стана така да ми скрие светлината и аз изчезнах. Моя прасет, само виж как се е разделил горкия. Крампа получи. И старавах шейкера. Ние не мога да се наведа. Ей, не съм шегувам. Уха! Получих крампа и на двата трицепса. Получих крампа и на двата трицепса. Шест. Щом един ко намаля, значи е добре. 4, оле. 5. 2. Добре, добре. Значи, само с добавките на островите, то и аз. А, и на голям екран. Оле, станаха някакви гадости. Да, да. Дай. 4. Дай. Не, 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 не. 3. Фригери. Так, так, дай на 24. Не бързи, не бързи и задържай долу. А. Не, не, не. Ужас. Снимаш ли ме в огледалото там? В огледалото фащаш ли ме и мен? Отзад. С въже. С въже. Тук правим само изпомпване. Без негативни, позитивни, 12 повторения. Он ли? 12. Айде 15. Добре, поне 12. Тръгваме с 15, пък до където стигнем. Окей. 9, 10, 1, 2, 3, 8, 9, 10, 12, 12, бе, готово. Подвоичната система. Да. За зрителите имам задачка под коментарите да ми кажат на кой анимационен герой им приличам. Значи може да се извръщавате колкото искате. Мики Маус, Червич Шторм, Връбчето Чик. Най-доброто меме с анимационен герой. Печели тениска с бранда на Abnormal. Аз ли съм?
Ужас. Не си намалял, нали? Не. Ще направя аз такива трицепси като на Динко. Трябва да измислите анимационен герой, да има и продължение в името Трицепса. Мики Трицепса. А има история, развръзка. Хайде! На втората 15. Това е положение. Това ще я правим с по-малко почивка. Да. Окей. Ръката. Какво ще кажеш за пептидните хормони? В смисъл, аз ще споделя само за IGF-10, който е инсулин голов фактор. Да, бързия, локално в мускула преди тренировка. С тази тренировка ще изгърмиш на втората серия, човек. Право брутално на помпа. В смисъл, разтягаш, защото се напълва още кръв, разтягаш самата фасция. И интересното е, че ти след това, инсулин на растежния фактор, си действа локално. На другия ден трябва да го сложиш още веднъж и на помпването седи 2 дни на ръката. На ръката, на гърдите. На по-малките мускули се усеща много повече. Но прено гърдите, 2 дни следата е така издути. Поне като усещане е готино. И като визия също? Да. Това беше лирическо отклонение да си помогна, да си почина повече. Усетих, ама понеже аз имам нужда от почивка и не те прекъснах. 14. Още едно. 15. Много малък опит имам с IGF и не мога да ти кажа много за него. Но знам, че много хора го използват. Проблема не е в използването, а да намериш качествен такъв. Да, по принцип да. Това е най-големия проблем за IGF-а. О, много готина тренировка. Рамо, трицепс. Е, затова не искам да правя ръце, че става грозно. После проблем с тениските, с дрехите, а затова само и такива спортни дрехи. На Румен му променихме малко рамката. Класик. Много готино се напомпиха раменете и трицепсите. Да, и трицепсът е жестоко. Отвори се. Сега не знам случая дали ще стане човек. Не, много да е по мене. Още една серия, последна. Ти нямаш нужда, очевидно, но аз ще направя. Понеже фалирах първи при рамото, сега ще само накажа с ръцете. Това беше нещо като завършък. Ще оставим Румен, ако има някакви последни слова да сподели. Очаквайте лайфа, абонирайте се за двата канала Abnormal Официал и подкаст. Коментирайте, споделяйте. Под видеото ще има линк да се запишете за лайфа, така че очаквайте нови видеа и нови гости. Ще видим с Румен, може би ще направим и ни крака, аз много съм надъхан за краката. Така че, Румба. За краката съм ти обещал една лек преса, ти не ги обичаш много лек преса. А, не, обичам, аз се пробвах това, което ми каза, готино стана, ама... Може би с някакви вариации ще стане. Ще включим още. Пробвам аз смисъл, някой като ми каже нещо особено с опит като теб. Дори и да не, аз съм сигурен, че по някои от начинаещите имаме какво да научим. Всеки пробва различни неща и му скимват различни неща, така че е хубаво да се пробват. Ето от днеска от една обичайна моя програма с разнообразие достигнах до фалит, който до сега рядко съм получавал в раменете, който е много добре. Така че не се страхувайте да изпробвате нови методики, нови неща, продукти, достатъчно разнообразие. Ползвайте продуктите на БИК, а с Abnormal промокод на Островид получавате 15% отстъпка. Естествено Техномикс, най-добрият сайт за черна и бяла техника и ресторанти Рафи, бъдещо фитнес меню, може да намерите при тях. За сега... Дали имат торта Павлова с целувки? Торта гараж, торта тирамису. Абе, след тая тренировка може да си позволите един десерт. Ние ще наблегнем на протеините. Чао!